Здравейте, приятели! Днес сте в моя канал Румпи обича всички и ще ви покажа една игра, която наскоро излезна горе-долу преди около една седмица. Казва се Зуба. Значи, много забавна игричка. Лично на мене много ми харесва. Снимам геймплей, да видите горе-долу как изглежда, как се играе, нещо такова. Ако искате да продължа с такива клипове, просто напишете долу в коментарите, защото така и не разбрах дали искате геймингът отново да се върне обратно в канала. И не забравяйте да се абонирате, харесайте клипа, споделяйте, защото това е важно, нали? Много бих бил доволен, ако споделяте този клип. И така. Нека продължим с играта. Така. Горе-долу играта представлява това. Така. Ето, имате 3 слота за оръжия. Нали, в зависимост с какъв герой сте. Спиър, граната или шотгън. Аз в момента играя с маймуната, в смисъл не знам точно какво и беше името. Която смятам, между другото, че е наистина много силна. Много е добра. Ауч. Това заболя. Ех, тя ми дропна тая златна граната. Аз много не харесвам гранатите. Не са ми удобни за игра. Значи, това като фона и като ти изнасиля майката, често към направо лошо ще ти стане. Аз си се скрих. Е така се играе. И общо взето вие сте 35 човека и трябва да победите, нали? Трябва да биете в играта. Има си купи, има си разни герои. Има атрибути, които се слагат на човека, в смисъл на героя, който сте си избрал. Ауч. Това е айтем, между другото, това, което се разпадна на 3. Гранатата. Добре, без диска го пуснах това. Добре, взех си. Това е по-хубав спир. Значи те са, мисля, че 3 вида спири. Ауч. Това е такова, един вид буря. Като бурята във Fortnite. Showdown. Към лутва. Еми хубаво. Уби ме. Прави се добре. Ще направя геймплей с всичките герои. В момента играх с този, който принципно най-много играе и ми е най-любим. Да, това е Брук. Някаква маймуна. Тук. Супер. Добрия. Така. Ето. Апдейт за един айтем. Така, сега ще пуснем с ето тази. Това ми е втория любим герой, който заедно с този съм и на най-висок левел и на най-много купи. Добре, избирам я. Пускам този чест да се отваря. Така, и пускам игра. Не мога. Нямам достатъчно парички за да апдейтна. Иначе до сега ще съм я апдейтнал. А пък ето този златният, който е такова пазач. Той ти дропва задължително едно легендари нещо, нали, някаква граната, лък или такова, шотгън в зависимост от това, нали, какво, с какво е в момента. И ти дропва това, което използва в момента.
Така. Фраз. Фраз. Ех, как не пуква. Гад мръсна. Така. Ето, имам шотгън. Сега пускам гранатата. Ето тук. Ето и аз го имам този айтем, да ми се разпадат нещата на 3. Опа! И го взех. Ауч. Дай сега не знаеш какво те очаква. Ето, точно в този момент не знаеш какво те очаква. Бам! Майче, отрепах някакъв. Да. Ето го, още един кил. Така. Фраз. Е, оцелих това малкото. Как избяга? Всеки си има специална... специално нещо, което прави. Нали, тая е да се затичва, тая е май да се свие на кълбой, нали, да не и биеш демидж, оная да подскаче доста. А маймуната е да фраска, в смисъл скача и удря, бие по 400 демидж, което е наистина много. Що не вземеш да умреш, а? Направо, не знам дали ме разбираш. Има и още един, който е хамелеон, който е много бърз и става невидим. Един вид Леон от Brawl Stars. Това ще умре. Виждате ли какви са педали, а? Виждате ли какви са педали? Аре де! Чакай, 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 чакай. Заседнах. Добре, това... Даша, между другото, това е много полезен. В момент съм в много неизгодна позиция. Фраз, ех, не можах да те оцеля. Фраз. Добре, фраз. Е, не, не, това не, не, не може да бъде истина просто. Тя ме обградиха от 1000 страни, няма как да избягам. Нямаш как. Добре, в смисъл, доста добре. Имам това кенгурото с малкото, което може да взима неща, нали, за теб и да бие някакъв демидж. Но първо ще играя с хамелеона. Някакъв реворд. Така, сега ще играя с хамелеона. И, хора, събрах 2000 парички. Ето я, 7 левел на тая лисица. Тя ми е най-здрава и мощна и затова съм и сложил най-хубавите неща. За момент. Тъй. Сега. Ще играя с етоя. Лари. Някакъв. Това е хамелеона. За момента пробвах да запиша някакъв влог в къщи. Не знам, на някаква тематика просто. В смисъл, без определена тематика всъщност. Ама нещо, микрофона ми отказа. Изведнъж спря да бачка. Което не е добре. Което не е абсолютно никак добре. Да. Просто сега чакаме. Не, стой. Искам при златния. Добре, почнахме. Само да не ме фраска. Този ще го отрепам. Защото като отрепаш ти дропват медкит. Ауч. Добре, този си го отрепах. А да, забравих да кажа и този и дърпа.
Това е за мене! Това е за мене! Никой не ти го е дал. Сега ще трябва да се меткитна и си взема това. Това синичкото ти е щит, а пък това ти дава... някакъв... кутия, която те защитава. Ето, видяхте. Дръпна го. Така, при тази видяхте лъка стреля само направо, а при този стреля няколко такива. Само... Е, сега, като те фрасна с това и с това, и направо го разсипах. И направи го да си барал шит. Те са много смотани, нали? От една гледна точка са много добри, затова че ти дропват разни глупости. А пък от друга страна са супер шит, защото много лесно могат да убият. Нали, примерно убиеш се с някакъв и изведнъж бате някакъв е такъв педал, ти идва и някакво ти не знаеш какво да правиш и в същото време ти е много шит. Чакай, той е афъка ли е? Не, афъка. Много странно тогава. Как ти иде? Добре, взех си два щита. В момента имам ужасно много живот. И даже се хилнах. Така че мисля да бъда непобедим и да продължавам само напред. Добре, това е много добре. Здраво, хубаво. Това би е много демидж. Тие златните се водят, нали, златни, а пакето това, което има и разни тука джунджупляктори около него, е с... се води легендари. Ева? Така ли? Ко казваше? Ко казваше? Да, кажи ко казваше. Вот така. Това е слушит. Аха. Мамо! Той е метна такова. Чакай, бягай, бе. Бягай, бе. Добре, жив и здрав. Няма се плашиш. Хилнах се. Сега... Е, добре. Добре, май няма да снимам там с последния как играя. Е, общо взето беше това игричката. Смисъл, това представлява. Само да видим. Падна ми се Golden Chest. Това е много добре. Общо взето това представлява игричката. От такива можеш да си спечелиш човек, нали, такъв характер или разни айтеми. Да. Имаш си такова като, нали, за отделния герой си имаш да събираш разни неща. Имаш си тука лиги, от които също събираш разни неща. Общо взето много ме кефи игричката. И пак казвам, пишете долу в коментарите дали искате да снимам и на гейминг. Значи и се уточнете какво искате. Нали, долу в коментарите просто. Това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал. Лайк, сабскрайб, знаете си какво да правите. Чао, аз бях Румпи, обича всички. Довиждане.